Колко често се връщаме вкъщи уморени и първото нещо, което правим, е да потънем в телефона си. А там, въгъла на стаята, едно дете чака. Чака с блясък в очите и надежда в сърцето. Може би днес мама и татко ще имат време за игра? Тези малки моменти са толкова ценни, но често ги пропускаме. Докато скролваме из социалните мрежи, истинският живот минава покрай нас. Детството е като пясък между пръстите. Колкото по-силно се опитваме да го задържим, толкова по-бързо се изплъзва. Нека си припомним, че най-хубавите спомени не се създават във виртуалния свят. Те са в споделената прегръдка, в общия смях, в измислените приказки преди сън. Защото времето, прекарано с децата ни, не е просто време. То е любов, превърната в действие. Ако това видео докосна сърцето ви, споделете го с приятел. Нека заедно си припомним колко важно е да бъдем истински присъстващи в живота на нашите деца.